Преди няколко месеца 45-годишната Ванина Щерева се развежда със своя съпруг Павел. Причината за това е, че Павел й изневерява със своята снаха, жената на техния син Михаил. 25-годишният Мишо също се е разделил с невярната си съпруга Никол. Право не ми се говори за това. Последен разбрах, че Никол има връзка с баща ми. Идваше ми да я гръмна. И добре, че се разведох, почнах на чисто, майка ми пък изобщо не понесе добре развода си. Не ми се говори. Ванина се чувства много самотна след развода. Ето защо тя решава да продаде апартамента си и да се нанесе в жилището на своя син. След развода останах сама в апартамента. Той ми навява лоши спомени, затова взех решение и го продадох. Събрах си багажа и дойдох направо тук при Мишо. Така и двамата няма да се чувстваме изоставени. След развода майка тотално беше изтряскала. Звънеше ту на мене, ту на брат ми и един ден направо с куфарите вкъщи. Прибрах я, казва, че била продала апартамента. Сега не мога да я оставя на улицата. Какво да се прави? Ще поживееме малко и ще видиме. Неразбирателствата между Мишо и майка му започват още от първата седмица, в която те заживяват под един покрив. Една вечер, прибирайки се от работа, Михаил заварва Ванина с най-добрия си приятел, 28-годишния Светослав. Направо не можах да повярвам на очите си. Прибирам се и какво гледам? Майка ми се натиска със Светлю. Та той е 20 години по-малък от нея. След този развод доста е изтрещяла май. Мишо малко ми се ядоса, може би има право, но в крайна сметка не съм направила нищо лошо. Светлю е готино момче, говорихме си, позабавлявахме се и той ми идва точно на време след развода, когато се чувствах абсолютно самотна и нежелана. След като Светослав си тръгва, Мишо забелязва проспекти за екзотични екскурзии, пръснати върху холната маса. Той бързо се досеща какви са намеренията на майка му. Искам да отидем някъде със Светлю. След като продадох апартамента, ми останаха достатъчно пари. Решихме да си направим една романтична екскурзия. Избрахме си Сицилия. Мишо се размрънка, но това не може да ми попречи. Не съм моралист, честно казано ми се струва ненормално да го води на почивка. Според мен просто си купува вниманието му. Ден по-късно Мишо среща Светослав във фитнеса. След като е разбрал, че приятелят му има връзка с майка му и двамата планират почивка в Сицилия, 25-годишният младеж не може да сдържи нервите си. Отива малко на почивка, какво толкова? Какво ми се дървиш? Тя може да ти е майка, бе, не разбираш ли? Ама не ми е майка, твоя майка е. Се притесняваш, ще я върна. Ванина може да на 45 години, обаче изглежда на 30. Значи, Мишо се пали, обаче ние се харесваме. Аз се харесвам нея, тя ме харесва мен. Какъв проблем? Аз това не мога да разбера. Ревнува просто, това е всичко. Харесваме се и това е. Ванина не е съгласна с сина си. Тя смята, че Михаил няма право да застава между нея и Светослав. Мишо няма никакво право да ми се бърка. Какво правиме със Светлю си е наша работа. За първи път от толкова години насам се чувствам щастлива и просто няма да позволя никой да развали това. Разбирам, че на майка ми е трудно. След всичко, което се случи с бившата и баща ми, разбирам, че на тая възраст се чувства самотна, но не мога да й позволя да се хвърля на всеки срещнат. Само 2 дни след като се връща от романтичния уикенд в Сицилия, Ванина настоява да придружи сина си до фитнеса, където той обикновено тренира. Мишо изобщо не е възхитен от поредното хрумване на майка си. Глупостите на майка ми нямат край. Днеска реши да е вода на фитнес, да си поддържала тялото. А тя какво? Седи си там и си разговаря с некъв. Михаил не може да се концентрира върху тренировката си. По всичко личи, че майка му няма никакво намерение да тренира. Добре, какво правиш сега? Да. Дали те доведох да тренираш? Искаш да тренираш? Мишо. В момента си говоря с Люси и толкова ми е приятно. Говориш си бягай Виж какъв е як, погледни какъв мускул, Да. Много хубав мускул. Да. Защо така говориш? Престани да се заяждаш с човек. Да си говоря с майка си. Майка ти? Уоу, мислих, че е сестра ти. Какъв комплимент. Виждаш ли, това е един истински мъж, може да прави Абе, ти нормален ли си? Какво занимава с майка ми? Мишо стига почти до бой, за да предотврати поредния лекомислен флирт на майка си. Ванина обаче не вижда нещата по този начин. Ванина е супер поддържана жена, никога не бих й дал годините, а си не е някакъв падар. Мине отдесно и да остави майка си да прави каквото си иска.
Остави ме на мира, вече съм разведена свободна жена съм, разбираш ли? Престани. Ти разбираш ли, че ни излагаш с брат ми пред целия квартал? Тебе и брат ти съм ви бърсала задници, толкова време съм се грижила за вас. Престани, остави ме се занимавам с който си искам. Не мога да разбера тая моята майка какво й се случва. Развела се, но това не е оправдание да се сваля с всеки. Не знам как ще я караме от тук нататък. Само ме излага пред целия квартал. Люси е супер, мил, забавен, интересен, всичко, което бившия ми съпруг не беше. Не разбирам защо Мишо така избухна и ми направи такава сцена, просто не знам. Нямаше да заговоря Люси, ако той не беше проявил някакъв интерес към мен. Какво направи, че мъжете още ме харесват? Още същия ден Мишо се среща с по-малкия си брат Николай. Той иска да поговори с него за странното поведение на майка им. Майка ми направо е откачила. Нашата майка ли, бе? Първо води Светлю в Сицилия, днеска се натиска с някакъв във фитнеса. Добре, че бях аз. Майка ни? Иначе щеше и него да го мине. Сериозно, майка ни? Същата, майка ни. Абе, ти нещо, братле... Откакто се е преместила вкъщи, не мога да я позная. Ти нещо от мен много преувеличаваш. Какво преувеличаваме, ела да я видиш? Станала е... Нали знаеш заради развода? Абе, развод. Само тя се е развеждала. То брат ми тотално е изперкал. Не знам какво иска от майка ми. Тя жената си е добре. Това, че се среща с мъже, не виждам нищо лошо в това. А пък той и вдига някакви вряви. Просто трябва да се отпусне този човек. Трябва да излеземе с него. Човек, много си се спекал. Какво съм се спекал? Знаеш какво ти предлагам? Вземи Теодора и да излезем три на тъпием по-новички. Изобщо... Айде, няма какво изобщо. Не ми се излиза. След няма. тия скандали, тия простоти, изобщо не ми се излиза. Според мен точно това ти трябва. Да отидем в наша дискотека, да пием по-много голямо. Мислиш ли? Мисля, да. Айде заради мен. Айде заради тебе. Айде, брат ми. И малко по-сериозно, човек. Айде. Добре. Надявах се брат ми да ме разбере, ама на него всичко му е на майтап, както винаги. Не мога проумее, че майка ми пак ще вземе да направи някоя глупост, ще забърка някоя каша и не знам вече какво да правя. Същата вечер двамата брата излизат и отиват да се забавляват в любимия си клуб. Мишо е със своята нова приятелка, 23-годишната Теодора. Брат ми, тук не е ли супер яко, бе, човек? Какво ти разправя аз? Страхотно е, бе, брат ми. Трябваше по-рано да те послушам. Много ясно. Искам всека вечер да е петък вечер. Но много скоро вечерта, предвидена за забавление, ще се превърне в истинска катастрофа. Абе, брат ми, гледай какво става там, бе, гледай каква избухвация. Там, бе, гледай какво става. Какво те интересува, бе? Сери си пием. Абе, ти лут ли си, бе? Дай ходим там, гледай какво става, човек. Ще ходя там, бе. Я бягай, Абе, ти си издухвал, бе, брат ми, дай да ходим, бе. Бе, остави ме да си изпия пиенето, бе. Абе, ти лут ли си, бе? Давай, бе, айде, какво? Айде. Какво правиш тук, бе? Миша, и вие ли сте тук? Много ясно, че сме тук. Това не е любимата дискотека. Ама ти какво правиш тук? Вече на мен ми е любимо, виж колко е яко. Ама ти какво сне, ли сваляш? Не, Не я бягай от тук, бе. не само се танцуваме, бе, престани, Мишо. Излагаш се пред цялата дискотека. До този момент бях на страната на мама. Докато видях какво прави в дискотеката, май брат ми се окаже прав. Наистина нещо и става на тази жена. Мамо, излагаш ни пред всички. Не мога да ви излагам, виж колко е яко. Ставай да си ходиме. Мишо, не я дърпай така! Как да я дърпам? Как да я дърпам? Не стани, Мишо. Давай да си ходиме. Пред края. цялата дискотека се излагаш, бе. Защо ме изваждаш на Давай нас? да си Всичко ходиме. е яко, бе, Давай да си човек. ходиме. Мишо тотално изтрещя. Не може да се държи така с майка си. Знам, че се притеснява за нея, но чак да й крещи така пред цялата дискотека не става. Мишо наистина прекали. Цял живот баща му се забавляваше, аз си стоях вкъщи. Сега е мой ред да се забавлявам. Ако синовете ми не го разбират, съжалявам. Не е важно на колко години съм. Важното е как се чувствам. Моят живот тепърва започва. Често идваме в тая дискотека с брат ми. Почти всички ни познават вътре. Направо ми идваше да потъна в земята от срам. Майка ми просто прекали. Ванина иска да остане в клуба, въпреки че синовете й настояват да се прибере. 45-годишната жена смята, че има пълно право да се забавлява. Излагаш ни, разбираш ли? тръгвайте, ако искате, аз Ние сме оставам. почти всяка вечер тук. Майка, брат ми е прав, върни се. Дайте я по-леко! Не ви излага Един въобще! човек да ме Щом разбере. се танцува, нека да ти ли, бе? танцува. Вътре да си ходим да танцуваме. Айде. Имам си айде нови вкъщи. приятели. Моля всичко. ти се. Вие си тръгвайте, ако искате. Мишо, хайде да си тръгваме, остави я. Приключи. Мишо, тръгваме си. Тръгвай тук. Супер ми беше Мишо, вътре остави я. и си танцувах, супер ми Мишо, беше остави я, год. тръгваме си. Само Теди застана на моя страна.
Жените винаги се подкрепяме. Какво ще има, че съм се разкършила на дансинг? Ще дойдат на моите години и ще ги питам тогава дали им се излиза. На следващия ден Михаил иска да се освободи от напрежението и отива във фитнеса. Цяла нощ не можах да мигна. Затварям си очите и се сещам за майка ми, как се кълчи в дискотеката пред всичките ми познати. Според Теди трябвало да я остава малко. Имала нужда след развода. Ама то свобода, ама нейното на нищо па не прилича. За съжаление, и днес Мишо няма да има повод за оптимизъм. Отивайки в мъжката съблекалня, той заварва майка си в прегръдките на Светослав. Остава тук, бе. Какво ти казах на тебе, бе? Стига си викал, бе. Излизам се Светло и толкова. И махни се от... Той е с тебе само заради парите. Не го ли е разбра това? Няма значение. Ами аз сега е работа. На нас ни е приятно и ти спри да се държи с мен като с баща. Разбра ли? Остави ме. Ти ли стигна на тебе Сицилия, бе? Ама не съм с нея заради парите, бе, Сицилия. А заради какво си с нея? Много я обичаш. Еми да, виж как красива майка имаш, какъв проблем. Остави ме. Ей, нещастник. Изчезни. Ей, нещастник. Ей! Абе, пич. И аз ти да се държа така грубо с Ти нямаш връзка с момчето, главния, бе. бе. Уж ми бил най-добрият приятел. Казах ти, излез от тук, повече Повече не си ми майка, не искам да разговарям с теб. Казах, излез. Абе, И с тия сцени, бе. Ти тотално изтрещява, момче. Светло ми се обади да дойда във фитнеса, да се видим. Беше тръпка да ме покани в съблекалнята, да се осамотиме. И с него ми е супер. Караме да се чувствам по-млада, отколкото съм. Просто Мишо дойде и ме изненада. Малко кофти. Надявах се историята със Светло да приключи след Сицилия, обаче те продължават да се срещат. Разбирам я, че и харесва да се чувства желана, но да се натиска във фитнеса, все едно е на 15, това вече не го разбирам. Значи Ванина може да не е първа младост, обаче е много по-страстна от връстничките ми. Има опит, знае какво иска. Бяхме в Сицилия, сега си говорихме и за Малта да отидем. Никой не може да ни се бърка, ще се правим каквото искаме. 2 дни по-късно Мишо смята, че майка му е прекрачила всички граници, но въпреки това се опитва да се отнася с разбиране към връзките й. Тази вечер, прибирайки се от работа обаче, той ще стане свидетел на нещо, което ще изчерпа и малкото му останало търпение. Какво става тук, бе? Това са обувките на Светослав. Какво става в тази къща? Мамо, какво става тук, бе? Що сте се заключили? Нищо, Мишо, остави ме сама. Отваряй веднага. Иди да Светославата пак, знам, че си вътре. Излизай. Иди да пиеш една бира, остави ме сама малко, Отвори, моля ти се. Какво искаш? Излез, ще разбия вратата. Чуваш ли? Не прави глупости. Светослава, излизай веднага. Кажи какво. Мамо, какво става, бе? Какво има, Мишо? Светослава, какво правиш тук, бе? Нали ти казах да те няма повече? Добре, Мишо, спокойно, моля пич. те. Ама какво означава? Миша, айде стига сега, стига. Окей. Не ми развали удоволствие. Нормални ли Успокой сте се, стаята успокой ми? се. Какво в стаята ти? Нищо не е станало. Казах ти да ме оставиш сама малко. Гушката се в стаята ми. Това си е моят живот. Остави ме малко. Айде. А ти? Тя ми се обадя до тук, пич. Спокой се малко. И ти си Спокойно. невинен, понеже тя те се обадила. Тя ми се обади, но не се сърди, ясно ли? Ей, нещастнико! Айде, Мишо, Събирай престани. си парцалките и навън. Престани, не Чуваш ли, бе? майка ти, бе. Не Не съм умрял за драматизирай майка. нещата толкова, нищо не е станало. Просто малко се видя. Да те няма. Добре, бе, Чуваш спокойно. какво ти казах, бе? Звъни ми беше добре, обаче тия простоти почнаха ми да малко повече. Значи не може всеки път, като съм с нея, да се появява от някъде Мишо. Аз получих това, което исках. Тя си забрави развода. Беше ми добре с нея, обаче тя се пак на 45, от това връзка няма да излезе. Не си ми баща, бе, не разбираш ли? Това си е И моят понеже живот, не бе, съм ще ти си каня, баща, който ще си искам. го слагаш със Светослав на моето Ще си легло. правя каквото искам, трябва да Ти ме нормална разбереш. ли си? Всеки има право на малко щастие. 25 години живях с човек, който изобщо не се интересуваше от мен. Сега за първи път се чувствам щастлива. Не разбирам Мишо какво иска от мен. След случката в спалнята, Мишо отказва да говори с майка си. Минава 1 седмица, в която Светлю слага край на авантюрата с Ванина. 45-годишната жена изглежда осъзнава грешката си и решава, че трябва да отиде при сина си и да му се извини. Ти пък какво правиш тук? Миша, дойдох да те видя. Ма не искам да те виждам изобщо. Дойдох да те видя. Искам просто да си поговорим малко, защото вкъщи вече цяла седмица не ми обелваш нито дума и това страшно ме Ти сама си го притеснява. направи. Ти реши да ми смачкаш чаршафите с Светослав. Стига, моля ти се, наистина какво страшно стига? много съжалявам за тази ситуация. Просто И по какво си личи? постъпих адски глупаво с твоя приятел. Наистина много, много съжалявам. Просто
След развода ми беше адски трудно, имах нужда от внимание. Той беше човек, който ми обърна такова и повеселихме се наистина, но разделихме се. Искам да знаеш, че се разделихме и това повече няма да се случва. И сега какво? Ами нищо, намерих един нов човек. Да. Сега наново. Не, ама той е различен. Даже мисля, че с него нещата ще се получат много добре и аз наистина много го харесвам. Да, Светло беше абсолютна грешка. Просто много тинейджърска постъпка от моя страна. Дори след развода да си позволя да тръгна с приятел на Мишо. Абсолютна грешка и се радвам, че приключих с това. Но сега намерих един нов човек, който надявам се с него да се почувствам щастлива и желана жена и да остарееме заедно, дай Боже. Искам колкото е възможно по-бързо да ни запознаеш. Само се успокой, моля те, Миша. Разбираш, че ти си ми подкрепата, след развода ми беше адски трудно. Това ми беше най-добрият приятел, много добре знаеш. Голяма грешка, вярвай ми. Майка ми изглеждаше видимо щастлива, очите й грееха. Надявам се да е попаднала най-накрая на правилния, защото вече ще откача. 2 седмици по-късно Ванина решава, че е време да представи новия си приятел на своите синове. Тя е поканила Михаил, Николай и Теодора на вечеря в изискан ресторант. И в момента всички с нетърпение очакват появата на мъжа, който Ванина определя като срещата на живота си. Съжалявам, че закъснявам, момчета. Просто работата му е такава, че не може да си позволи да откаже поръчки. А той всъщност какво работи? Фотограф, много добър. Работи в една агенция, но скоро ще си има собствено студио. Много се радвам за вас. Дано този път да имаш късмет. Дано. Много е хубав, много готин мъж. Сега ще ви запозная. Ето го, Дани. Добър вечер. Здравей. Когато новият приятел на майка им се появява в ресторанта, Мишо и Николай са шокирани от възрастта му. След всички суперлативи, с които Ванина го е обсипвала, това е последното, което синовете й очакват да видят. Вие всъщност как се запознахте? В фитнеса, може да пропуснеш кажа жена. Чакай малко, ти колко години си? Ти сериозно ли, бе, мамо? Защо го почвате от вратата? И двамата много некултурно постъпвате в момента. 20 и колко каза? 20 и колко? 23. 23 години? Ма как по-спокойно? То 20 години. Не може, няма никакво значение възрастта. Как ще няма никакво значение Няма, възрастта, ето. мамо? Защо да има такива момчета? Обичаме се, уважаваме всичко ни е наред. Защо трябва да се държите така още от вратата да го зачеквате за възрастта? Това е просто абсурдно в момента. Какво значение? Добре, как изглежда? Изглежда добре. Всичко е Мамо, наред. той е по-млад от тебе. И Стига какво вече. това? Ама той Не може си на да ти е 12. син. И какво от това? А ти даже ми се хилиш. Мамо, защо държи Вие като просто някаква прекалявате и тинейджърка? в момента се Момчето, опитате ме успокой се. излъжда. Аз искам да ви запозная с новия си приятел, с който се Добре, чувствам значи, адски добре. окей. Просто Нямаш проблеми, трябва само да че приемете, обаче, че искам я да се бъда оправи. щастлив. Няма Да, успокойте се. Какво ви Кое да се става, бе? успокоиме, бе? Вие просто Бе, прекалихте, баста. бе. Това не е нормално вашето. Направо не мога да повярвам. Майка ми е тотално изтрещяла. Та той е дори и по-млад и от мен. Какъв мъж, каква любов, какви 5 лева, братче? За каква стабилна връзка говори майка ми? Вижте го какъв е. Около него само витават някакви манекенки. Той може да има всяка една. Очаквах тази вечер с нетърпение, но синовете ми я провалих. Изчаках достатъчно време да се опознаем с Даниел, за да ги запозная. И в момента се чувствам адски щастлива, но Мишо и Николай явно не се интересуват изобщо от чувствата ми. Не знам какъв е проблема на тия двамата. Аз изобщо не ги нападнах. Те директно тръгнах срещу мене. Бил съм по-млад. Какво значение има това? 21 век живееме. Просто ревнуват майка си и според мен не искат да си го признаят. На следващия ден Мишо закъснява за работа. Той се успива, защото майка му и Даниел цяла нощ се забавляват в съседната стая. Шефе, много съжалявам. Колко часа? Изобщо не съм спал Колко цяла часа? нощ. До 5 часа не съм мигнал. 8 часа трябва да се отворя магазина, сега 9. За първи път закъснявам. Много добре знаеш. А няма за първи път, това ти е последен шанс. Майка ми цяла нощ ми пречеше да спа. Майка ти не ме интересува. Има си строго регламентирано работно време. Ти мобилни телефони няма да се продават сами. Добре, обещавам ти за последен път. Още един път и си от. Да му се не знае. Сапа шефа, той ще дойде да отвори. Ти историята. Брат ми. Да. Да, на работа съм, имам проблеми с шефа. Моля, какви снимки? Добре, в обедната почивка ще дойда. Айде, че имам работа. Сапа, брат ми. Намерил някакви снимки на майка ми, трябвало много бързо да съм ги бил видял. Какво ли пък е станало?
Михаил използва обедната си почивка, за да отскочи до квартирата на Николай и да разбере за какви снимки на майка им става дума. Николай настоява да се видят в гаража, за да не чуят съквартирантите му за какво си говорят. Един приятел ти го е показал. Да, вижда какво стана въпрос. Това минава всеки варианти грани. Това е собствената ни майка, човек. Просто не знам. Виж и сайта. Danis Flowers. Това е 100% новия нещастник фотограф. Погледни, тук има и още някакви мацки. Той изкарва силно пари от това нещо. Да, най-вероятно изкарва пари. А дали майка ни знае? Не може да знае. Трябва да говорим задължително с нея веднага. Собствената и майка в еротичен сайт. Направо не мога да повярвам. Един приятел ми го показа, седа, гледам и пак не мога да повярвам. Какво е това нещо? Пълен срам. Сега как си показва носа навън? Направо не мога да повярвам, че това е майка ми. Жена на 45 години се снима за еротични сайтове. Има страхотна работа, изкарва добри пари. Какво иска повече? Ма сигурно онова леке най-вероятно е подлъгал нещо. Мишо и Николай веднага отиват в козметичния салон, където работи Ванина. Те искат да информират майка си за какво е използвал снимките нейния нов приятел Даниел. Много трябва веднага да скъсаш с Даниел. Момчета, какво правите тук? Качил тия снимките в порно сайт. Значи сте видяли снимките. И целият квартал плюс това. Не ми кажа, че знаеш за тези снимки. Не, разбира се, просто Даниел е много... Той е артист. Ти добре ли си, бе? Как мога да се вършиш този бълък, бе? Ма той изкарва всеки път пари, когато някой Не, перверзник... вярно, въобще не го прави за пари, искам да ви кажа. Опитвам се да я разбера, но не мога. Да, баща ми я заряза заради бившата ми, но това по никакъв начин не я оправдава. И да се снима за еротични сайтове, това е лудост, бе, хора. Как мога да му се върши, обясни? Не го ли виж какъв глупак е? Просто иска да ме разсея след развода и направи това за мен. Хубави са снимките. Толкова. Ти даваш ли му Какъв пари? е проблема? Дала съм някой друг лев да си купи статив, да си оборудва студиото. Майка ми, ти Той се просто... скубе, а ти си окей с това, така ли? Няма никакъв проблем според мен, не, момчета. Какво искате в момента? Мамо, престани. Скъсай с него, моля ти Не се. мога, обичам го. Снимките, които Дани ми направи, отново ме накараха се почувствам желана жена. Дали изкарва пари от тях, това не е важно. Важното е, че аз отново се чувствам добре и тези снимки ме накараха се почувствам красива и истинска. Не искам да се занимавате повече с мен. Искам веднага да приключиш с него. Ало? Не ми кажа, че е толкова глупак. Мило? Пак е занимавал. Да, къде си? Добре, сега тръгвам и ще се видиме там направо. Айде. Къде отиваш, бе? Момчета, трябва да тръгвам, съжалявам. И какво сега ще Оставете ме изгониш на заради мира. този? Да. Айде. Наистина започва да се притеснявам за майка ми. Как не може да разбере, че той е Дани използвач? Трябва да направим нещо с брат ми. Трябва да ги разделим по някакъв начин. Мишо вече не може да изпие и една бира, без някой да направи неприличен коментар по повод фотосесията на майка му. Да те питам нещо, мога му редиш някакъв час при майката нещо. Що бе ти, от кога почна да ходиш на козметик? Козметик. Гледах че в някакъв сайт предлага някакви работи. Бе, аз се Не е разкарай. Що, какъв е проблем? Даже нещо му родим, дядо ми, баща ми, отива, не. Моля. Грижа пари, дори. Ей, нещастник, жида. Аз пусна ме майката на школа. Ей, ще майката, ей! Аре, ела! Нещастник! Ела, бе! Ще говори за майка ми бе. така. Простотиите край нямат. Заради глупостите на майка ми всички ме базикат вече в квартала. Направо нямам думи. Писна ми вече. Тая майката на Мишата супер много се изложи. На тия години в този сайт, такива снимки, не знам на кой иска да отмъщава, обаче питате ли са ти какво име на тях? Гола, наляво, надясно, всички да ги подиграват. След като Даниел качва еротичните снимки на Ванина в сайта си, Мишо и Николай вече са убедени, че намеренията на младия фотограф спрямо майка им са изключително нечисти и користни. Ето защо те решават да го проследят. Майка ми, как ги подбират тия, бе? Това не е истина. А коя е тази дама? Това е тая, бе. Аз ти Къде казах, се че е взе? лъжа. Казах ти, че Къде е се лъжа. взе тая, бе? Той келеш май си търси възрастни жени, които да го издържат. Ако се окаже прав, майка ми направо ще бъде съсипана. Добре, дай да ги проследим наистина. Майка ми няма повярва без доказателства. Слизам да го чупа. Абе, къде ще слияш, бе? Стой тук, бе. Снимаме ги и пращаме снимките на майка ми. Това е. Няма друг начин, за да я разубедим. Ми да, прав си. Карай след тях. Като тръгнат, тръгваш ти. Двамата братя проследяват Даниел и спътницата му до хотел в центъра на София.
Намеренията на фотографа и непознатата жена изглеждат повече от ясни. Той отива към хотела, виж го. Ей, сега го снимах това. Сега ще му се разкаже игра. Ей, сега просто вече, ако майка не ни повярва, не знам какво трябва да направим, брат ми. Ето го. Снимам ли го? Спри тук. Спри тук някъде да се скрием. Добре. Ей, сега ги фанахме. Ето ги. Тя го обича, бе. Представяш си каква е ненормална. Мога да позна откакто излиза с този. Гледай го. Още колко ли лелички е завъртял. Знаеш какво? Перфектно. Давай да се Снима ли изчезва го? от тук. Да. Супер. Радвам се, че най-накрая имаме доказателства срещу Даниел. От друга страна ми дожаля малко за майка ми. Знам какво ще й причиним с това видео, което заснехме. Този Дани е страшен мошенник. Няма да се чуда, ако това е поредната му жертва. Той се държи по същия начин, както с майка ми. Няколко часа по-късно Михаил и Николай чакат майка си да се върне от работа, за да й покажат заснетото пред хотела. Абе, брат ми, О, имаш ли зарядно за телефон? да. Какво е това, бе? Кое, бе? Какъв то тест за бременност? Те за бременност. Това на какво ти прилича? Абе, това не е на Теодора, бе. Не. Не как на не? Теодора. На кой ще? Щях да знам, ако е на Теодора. На кой друг може да е? Освен ако не е твой, няма на кой да е. Абе, брат ми, ти лут ли си? Не може да е на майка ни. Момчета, здравейте. Мамо, какво е това, бе? Какво е това? Какво е това? На какво ти прилича? Тест за бременност е това. Какъв те за бременност, бе? Защо сте ми ровили в нещата? Ма как ще? Ма търсихме зарядно и го намерихме в шкафа. Това си е тест за И бременност. кой е щастливеца? Даниел кой? Дани! Абе, майка ми, ти добре ли Ти си, луда бе? ли си, нормална ли Чакайте си? малко, бе, с този човек Къде се да обичаме. чакаме? Точно къде да се Толкова време изчакаме? вече сме заедно и мислиме какво се сериозно за обичате, бъдещето. Мисля да имам дете от него. Вие Ами ще какъв имаш проблем? дете от него. Майка ми направо е стрещяла. Какви бебета, какви 5 лева? Той в момента върти 2 жени. Кой знае колко още има? Добре, ела да ти покажа човека, И който той иска да наистина има дете обичаш. от мен. Ела Така да видиш че... кой човек Седни, може да ако ми обичаш, покажеш. седни, Просто заповядай, седни ако и обичаш. Има да виждаш ми какво става на показваш. въпрос. Сега ще видиш. Така. Какво сте направили сега? А ние сме направили, не сме нищо. Гледай. Когато вижда как Даниел влиза в хотела с друга жена, Ванина е повече от шокирана. Това е Дани. Ми да. Този с бутилката шампанско. А тази жена коя е? Да, същата става въпрос. Къде сте го снимали Това не си нещо? ти, нали забелязваш? Тук хотел. Къде сте? Какво е станало? Кога сте го снимали това нещо? Има ли някакво значение? Мамо, погледни. Кога сме го снимали? Оф, не мога да повярвам просто. Това е Даниел наистина. Ами, добър вечер, Това е Даниела. твой любим Даниел. Аз трябва да се разбера веднага с... Добре, чакай, къде отиваш сега? Не, ще Няма да ви- се разбереш с него, дай ми телефона. След 2 часа се Добре, върни ми телефона. Трябва Кой да взимаш телефона в момента? Трябва да поискам обяснение от Даниел. Майка беше шокирана, когато видя клипчето. Но мисля, че така е по-добре, отколкото да живее с мисълта, че някой я обича. Ще ли да правят бебета, да живеят заедно, а той изневерява с тая и Суная. До кога? По-добре е така. Много се разстроих, като го видях на видеото с онази жена. Направо не мога да повярвам. Обичаме се, твърди, че всичко между нас е истинско, а в същото време да видя това нещо, направо съм потресена. Отивам при него да поискам обяснение. 2 часа по-късно Ванина се прибира. Тя отказва да каже какво се е случило на срещата й с Даниел, но уверява синовете си, че проблемът е решен. На тях им остава единствено да се надяват, че тя наистина е скъсала с Даниел. На следващия ден Ванина кани синовете си и Теодора на ресторант, защото има да им съобщи нещо важно. Никой от тримата няма представа каква ще е нейната новина, но Мишо е обзет от мрачно предчувствие. За мен е едно голямо уиски, защото направо ме побиват тръпки, като се сета каква е майка ни. Предния път в същия ресторант. Спокойно, бе, брат ми. След видеото, което видя, няма начин да не се скъсали. Но Не бъдете толкова сигурни, че са се разделили. ти пък откъде знаеш да не си врачка? Ами, обърни се назад и ще видиш. Ванина пристига придружена от младия си любовник. По нищо не личи двамата да са се разделили. Дали се разбрахме да не се занимаваш с майка Не ми? започвай още от вратата, Успокой дошли се, сме бе, да ви човек. кажем нещо важно. Дани, моля те, кажи ти, защото просто ми е развълнувано в момента и... С майка ви решихме служение. Какво? Ето ми пръстена, вижте колко е хубав. Ма ти нормална ли си? Защо? Нали видя онова видео? Нали искате майка ви Чакай, да е бе, щастлива? ние това видео го гледахме там. Какво показа Какво видео? сте го гледали? Ти Ма с какво целуваш показа Суная. видео? С Леля ми се целувам. Дани ми обясни Тя дойде, всичко.
Това е леля му, която е дошла Отскоро в София. Надявах се, че е скъсала с него. А тя какво? Нашата ми идва с пръстен даже. Той ще продължава да я лъже и ще изхарчи и последния лев. Тя продаде апартамента за 40 000 евро. Аз съм сигурен, че той много добре знае за това. Ти си с нея заради парите. Какви пари, бе? Заради парите. Мишо, я се успокой, моля ти се. Какво се успокоя, бе? Стигаме, на обществено място сме, бе! Айде! Станете, бе! Момчета, излагате се вече. Значи това момче Мишо просто имаше късмет, че Ванина беше до мен, за да ме спре. И с това видео, дето нон-стоп го повтарят, снимали са мене и леля ми, както я съпровождам до хотела. Може и това да е довод. Мишо прекали с тази агресия. Вече ми писна от него. Дани ми обясни всичко, когато гледахме видеото. Унази там е била леля му и е закарал до нейния хотел. После ми падна на колене и ми предложи да се оженим. Подари ми този пръстен. Никога не съм била по-щастлива. Бившият ми мъж никога не е бил романтичен. Съжалявам, че моите синове за втори път се държат толкова грубянски и просто провалиха абсолютно всичко. Аз съм толерантен до една степен. Цялата изненада. С това Мишо, ама до една степен съм толерантен. Съжалявам. 2 дни по-късно, прибирайки се вкъщи, Михаил и Теодора забелязват, че телевизорът е изчезнал. Къде е телевизора, бе? Не знам, няма Вратата беше ли заключена? Нали ти отключи? Трябва веднага да звънна на полицията. Обрали са ни, 100%. Не пипай нищо. Добре. Добре, че не беше тук малко. Здравейте, защото какво се случва? Обрали са ни, няма го телевизора. Спокойно, Мишо, никой не ми е обрал. Какво означава спокойно? Сутринта го продадох. Моля, какво си направила? Да, съжалявам, не те попитах, но ми трябваха пари спешно. Ама аз още го изплащах. Спокойно, сега ще ти обясна. Искам веднага да ми дадеш обяснение какво се случва. Седни за малко. Седни никаква полиция. Просто ми се наложи сутринта да го продам, тъй като на Дани му докараха новото фотооборудване и просто не ми стигнаха парите. Трябваха ми пари. Представяте ли си? Продавам я даже и телевизора, за да купи на Дани тъпите техники. Той продължава да я лъже и това изобщо не ме кефи. Чакай малко, нали скоро продаде жилището? Трябва да имаш пари. Жилището го продадох, обаче с парите от него предплатихме едно страхотно място в центъра за 1000 евро на месец, с жилищна част, с 2 големи помещения, където ще направим фотостудио и козметичен салон. Изобщо И не даже ме сега ще ти го интересуват покажа, нещата защото на имам Дани. снимките. Тъй като ходихме там. Ето виж. Ние вече ще сме семейство и затова ми трябваше това. Кога ще ми ги върнеш парите за Когато телевизора? се вземем сега, като имаме и студиото, собствения бизнес, нали, с салона, съвсем скоро ще ти върна парите и ще ти купя нов телевизор. Не се притеснявай за това. Чу? Всичко ще се оправи. В крайна сметка ще се оженим, обичам го, ще бъдем заедно и всичко ще е наред. Ще се Трябва да ми ожените вие. повярваш. Той само те лъже. Обичал те. Престани с тия глупости. И предния път ми го каза. Но много добре Защо знаеш, не че искаш той е да с бъдеш тебе само щастлива заради парите. Не е вярно, Мишо. Всичко ще се оправи и ще бъдем заедно. Това е. Добре. Но само ако ми обещаеш нещо. Добре, кажи какво. Мишо се съгласява да приеме обвързването на майка си с Даниел, но при едно условие. Тя да го заведе до квартирата на фотографа и да стане таен свидетел на разговора, който синът й възнамерява да проведе с него. Ванина лесно се съгласява, тъй като е абсолютно сигурна в своя годеник. Ти какво правиш? Дошъл съм да ти се извиня. Добре. Изчакай, трябва да говоря още нещо с тебе. Какво ще говориш? Относно сватбата. Кога сте решили да се жените? Не сме говорили дата, не знам. Има време. Що? Ами, защото трябва да поемеш на разноските. Не. Ние сме коментирали това. Майка ми е останала без 1 лев, дава ти Не. всички пари за студиото. Това сме говорили, човек. Налага се. Ми ще отложим, ако трябва времето. Пиле. Налага се. С кого говориш? Това е тайна, нали живееш сам? Вие кой сте? Кой е това? А ти коя си? Вие коя сте? Ти коя си, Какво бе? правите? Коя си ти, бе? Мамо, успокой се, изчакай. Не, коя е Изчакай. тази, бе? И тази ли ти е леля, бе? Изчакай, мамо. Дани, какво става? Какво става тук? Защо е по халат, бе? Обясни ми, бе. Това е Лъжете. сега, бе, Кой нещастник. сте така вие? Ще се...
Всичко е било за пари, нали? Айде. Мишо беше прав, всичко е било за пари. Студио ли? Никакво студио, моето момче. Ще се видим в съда. Искам да ми върнеш всичките пари, чуваш ли Тебе ме? се разправяме в съда, ей! Мога да повярвам, Мишо, какво Много става, бе? спокойно, не се притеснявай. Ще се оправим, не се притеснявай, мамо, обещавам ти, всичко ще е наред. Не, това не е начина. Моля те. Това не е начина, значи. Ти разбираш и продадах. Не е в наша полза, мамо, моля те. Искам си паричките. Кой си? Той ме измами, той 20 годишен пикля, просто се подигра с мен, разбираш ли? Такъв е, да, през цялото време ти го казвам. Как не го е срам? Моля ти се, успокой се, всичко ще бъде Как не наред. го е срам? Моля ти. Не мога да повярвам, че това ми се случва. Мишо, защо бе по-рано трябваше да ти повярвам? Не се притеснявай. Всичките пари, Айде да се всичките пари разходим. от апартамента. Трябва да се успокоиш веднага. Не искам да ставаш. Моля ти се. Повече. Айде да се разходим. Радвам се, че планът ми проработи. Знаех, че ако му кажа, че майка останала без пари, веднага ще си издъни. А и тая, където беше в тях, направо като по поръчка. Не мога да повярвам, че всичко е било за пари. Кълнеше се, че ме обича, предложи ми да се оженим, а всъщност само ме е използвал. Това е толкова унизително. Добре, че беше сина ми да ме извади от тази ситуация. Още утре ще го накарам да развали сделката за наема и да ми върне всичките пари. На следващия ден, след като не откриват Даниел нито на адреса, нито на телефона му, Ванина и Михаил решават да го потърсят в новонаетия имот. Даниел не си вдига телефона. Няма го и в квартирата му. Дано да е тук. Надявам се просто да го видим тук. Това ли е? Да, това е. Че то е страхотно. Вътре е по-хубаво ще го видиш. Надявам се да ти хареса. Чакай само да отключа. А и за тия пари направо си заслужава. Ключа не влиза. Така ли? Да. Въобще не от тая врата. Няма какво да пробваш. Дай да пробвам. Да не си взема друг ключ. Мишо, ключа въобще не влиза. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Мога ли да знае какво правите и какво се опитвате да направите? Спокойно, ние сме новите наематели. Нещо сте в грешка. Нямам информация да Май, имаме. вие сте в грешка. Майка ми е новата наемателка. Не. Съжалявам, господине. Ключ за тук имаме само аз и агенцията. Не съм уведомен до момента А вие да сте има наемодател, така Аз ли? съм собственик. Значи познавате Даниел Колев, мой Не приятел. го Той познавам. преди 2-3 дни е изключил договор с вас и ви е предплатил по 1000 евро на месец. Никого не познавам. Такава сума изобщо не сме разговаряли с никого. Цената на имота е 2800 евро. Не е възможно. Възможно е, да. Но аз го гледах преди няколко дни, дойдохме тук, Възможно е, не вътре отричам. на оглед бяхме. Това не може да бъде, тъй като... Не сте подписвали договор с Не, приятеля ми не Даниел съм. Колев и не го познавате. Ключ за тук имаме само аз и агенцията. Мишо, чакай, че се притесних. Сериозно е това, така ли? Отговарям ви съвсем И чисто това не е сърдечно. ключа, той въобще не влиза. Мамо, давай да ходим да го търсим на тоя. Да го търсиме, той просто е направил някаква измама, нещо не е наред. Не мога да повярвам, Даниел се опитал да ме измами още от самото начало. Накараме да се влюбя в него, само и само да се докопа до парите ми. В момента, в който ги взе, изчезна. Пълен измамник. Давай някакъв ключ и нашата си мисли, че влиза. Къде влиза? Аз ще го намеря и няма му се размине този път. Даниел изчезва с всички пари на Ванина, но след като 45-годишната жена подава жалба в полицията, прокуратурата разследва случая и повдига обвинение за измама срещу младия фотограф. 2 месеца по-късно Даниел Колев е издирен и изправен пред съда. Нямам никакви притеснения относно изхода на делото. Даниел Колев умишлено въвел в заблуждение моята клиентка. От самото начало той е искал единствено и само лична облага. А какви са били техните отношения към онзи момент, няма абсолютно никакво значение. Мисля, че най-накрая ще си получи заслуженото. Искрено се надявам просто този нещастник да ми върне парите и повече не искам да го виждам никога повече. Не се притеснявайте. Просто Фактите никога са във повече. ваша полза. Какво правиш? Моля ти се, махни се, не ставай знаеш, че смешен. обичам. Абсурд. Не ставай смешен, искам само да ми върнеш парите. Махай Искам се, да си бе. получиш заслуженото, Махай се, разбираш бе. ли? Моля ви, нека да влезнем. Никой няма полза от подобни сцени. Нека да влезнем вътре в зала. Бягай, бе. Какво искаш от майка ми, бе? Ма бягай, бе. Какво ти казах? Моля ви, нека да влезнем. Нека да влезнем, никой не печели. Нека да влезнем в съда. Ма какво иска това от майка ми?
Изчезни, просто не искам да те виждам повече, не разбираш ли? Нещастник. Не е било никога И за това беше най-голямата измама, която можеш да ми причиниш. Това си... Искаше да ме обереш. Ти си пълен Началото- нещастник, разбираш ли? Повече... се ти казах, Искам да си получиш махай се. заслуженото и повече да няма ли, бе? други Махай измамени се. жени като мен. Изчезвай веднага. Нещастник. Се обира майка ми. Какво се пазва? бе? Мишо, моля те. Мишо, не се занимавай в съдържането. Моля ви, нека да влезнем. Нека да запазим и- спокойствие. Нека да Не влезем искам вътре в повече зала. да близо. 2 часа по-късно делото приключва. Даниел е осъден на 2 години лишаване от свобода условно. Той ще трябва да възстанови сумата от 24 000 евро, получена чрез измама от Ванина. Освен всичко друго, Даниел Колев ще покрие разноските по делото, а те никак не са малки. Мисля, че си го заслужи. Аз съм много щастлива, че ще успея да си върна парите и просто благодаря ти, Миша. Просто Мамо, казах ти, че всичко ще е наред. много съм доволна от изхода на делото. Просто това е... Много съм щастлива, наистина. Надявам се, вече приключваш с всякакви такива млади Никакви ишлемета. млади гаджета. Намираш просто... си нормален мъж и това е. Когато дойде, тогава. Просто за сега мога да остана малко сама след това, което ми се Много случи. се радвам, че вече си щастлива. Благодаря ти. Не мога да се сърда на майка ми. Сега едно е да се разведеш като мене на 25, друго е като на 45. Търсила е утеха в други мъже. Наистина не мога да й се сърда. Радвам се, че поне нещата приключиха благоприятно. Той ще си получи заслуженото. Надявам се майка ми повече да не допуска такива грешки, защото и на мене ми писне. Трябваше да те послушам много по-рано. Трябваше, но Това е човек положението. докато не се опари сам, нали знаеш как е. Сериозно опарване беше. 3 месеца по-късно. В живота на семейство Щереви най-накрая цари спокойствие. Ванина вече живее в собствено жилище, а днес е поканена на гости от Мишо и неговата приятелка Теодора. Теди, ти ли умеси тия сладки? Не, Мишо ги взе от магазина. Мамо, как си ти, бе? Как е новата квартира? Супер. Малко е малко, но за сама жена е екстра. С парите, които Даниел ми върна, успях да наема една гарсониера. Малка е, но за сама жена е супер. Освен това, шефката ми ме направи съдружник в козметичния салон. И така изкарвам повече пари. Децата ми се обаждат всеки ден и се чувствам много добре. Тук ви събрахме за да ви кажем една много хубава новина. Да, кажи им ти. Мислим да се женим. Наистина ли? Сериозно? Да. Честито, бе, честито. Браво. Ево, браво. Ево. Е, това е, Нали? Това е добра новина. Мила да те препоръчам. Мамо. Много се радвам за вас двамата. Теди, ти сигурна ли си да не е някой мошенник? Че от опит знам, че мъжете не са стока. Ванина минава през изключително труден период. Период, през който може би минава всяка разведена жена. За да се почувства отново харесвана и желана, тя се впуска в куп лекомислени връзки, една от които изтрува твърде скъпо. Но днес Ванина знае, че всъщност никога не е преставала да бъде обичана от най-важните хора в живота си – синовете й Николай и Михаил.